Още от рано сутринта в катедралния храм Свети Великомъченик Димитър Солунски във Видин бе отслужена тържествена света литургия, оглавена от негово високо преосвещенство врачански митрополит Григорий. Десетки бяха жителите на града, дошли да запалят свещи за здраве и да се помолят за благоденствие. Дай на този град със славна история и героично минало и светло мирно бъдеще, увенчано с любовта на Господа и Исуса Христа. Та всички седни уста да възпеем нашия Бог и славния Негов мъченик Свети Димитрий Солунски Чудотворец. Амин. Катедралния храм във Видин до площада пред общината десетки се включиха в празнично шествие. Щада пък възпитаници на видинските училища издигнаха три багреника и знамето на общината. Да учите децата си на любов към родните корени. Нека заедно впишем нови страници в славния летопис на Видин, с които идващите след нас също да се гордеят. Честит Димитров ден! Празничният ден продължава с десетки инициативи на всички културни институции във Видин, както и младежки организации. Финалът на проявите е тази вечер, когато симфонията Видин и формация София ще изнесат пищен концерт, а на площад Видинци от 19:30 часа ще се проведе и тържествена заря проверка. За новините на Видин Вест, Калин Иванов.